Здравейте и честит 24 май, денят на българската просвета и култура. Вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс Ревизия, а аз съм Йордан Бързаков. Разбира се, днес ще си говорим за образование. Но тъй като сме предаване за стопанския живот, ще отделим времето си на образованието по икономика и финанси и ще се опитаме да разберем дали всъщност именно то не би трябвало да стои в основата на управлението и на личните ни финанси и животи и в основата на управлението на държавата. Време е да разберем, време е за ревизия. Дами и господа, образованието е по-добър пазител на свободата, от която и да е военна армия. Изричам последното изречение с увереност, но то не е мое, а на американския политик, пастор и дипломат, както и 15-ти губернатор на Масачузетс Едуард Еверет. Все пак напомням мисълта му, защото напълно я споделяме. Точно зад нея и на философията зад нея е посветено и днешното празнично откриване на предаването ни. Знаете, че може би нищо не стои по-високо и по-силно в ценностната система на ревизия от почитането и отстояването на свободата. А един безпросветен и необразован народ, народ, който не е получил или не е извоювал знанието за света около себе си, няма как да отстоява свободата си, защото просто няма да я познае. Няма да я търси и няма да я почита. Българският народ може да е много неща и може би има много грехове в своя граждански смисъл, но има и едно качество, което го е спасявало през вековете, което го е издигало след падането, което го е направило български. И това е стремежът на всеки български родител да образова детето си. Цената на всичко, което има, и цената на всичко, което може да загуби. Не случайно, началото на българското възраждане е поставено от Паисий Хилендарски с неговата история славяно-българска, чието цел е да подтикне формирането на българско национално самосъзнание, признанието за собствената история и собственото дело. Макар и леко преувеличена, историята изпълни целта си и постави първите темели на изпълнението на мисията, която днес наричаме свобода. Да, днешната свобода е различна от онази, която сме търсили тогава, и има различни измерения, но в крайна сметка свободата винаги има един единствен краен израз. Идеологията за правото ни да определяме собственото си бъдеще, да живеем живота си, както преценим и разбираме, да стъпваме във времето така, както разбираме смисъла на съществуването ни, и то без да пречим на другите да правят същото. Векът ни обаче е различен и битките ни за свободата са различни. Днес свободата ни във всичките и смисли е все по-ярко свързана с образованието, съзнанието и с умението ни да проглеждаме към очевидно, зад очевидното, зад нагласеното, зад предварително подготвеното. Днес свободата ни може да бъде гарантирана единствено от собственото ни умение да анализираме света, да го изучаваме и да го разбираме. Да създаваме чрез силата на знанието и да преследваме извечния човешки идеал да търси звездите в метафоричен и в буквален смисъл. И днес, и тогава обаче, свободата изисква всеки ден да се замесва, изпича и изяжда. Свободата трябва да е всеки ден прясна, топла, сладка, достатъчна, за да я споделиш, както ни научи преди време непрежалимият Радой Ралин. Свободата и образованието се пекат всеки ден и се ядат всеки ден пресни. Иначе сме обречени. Обречена е и нашата икономика, и нашето богатство, ако откажем да приемем очевидното. Образованието е по-добър пазител на свободата, от която и да е военна армия. И така, в студиото на ревизия вече е доцент доктор Атанас Георгиев, декан на Стопанския факултет на Софийския университет. Здравейте и благодаря, че приехте тази покана. Честит празник! Здравейте, благодаря ви за поканата. Честит празник на вас, на вашите зрители, на всички в Република България. Един прекрасен ден на знанието, книжовността, буквите. Така че честит празник! Доцент Георгиев, започнах това предаване с кратка история към нашите зрители, в която им разказах тезата моята, че образованието е изключително тясно свързано с свободата на индивидите, на народите, на държавите. Съгласен ли сте с тази теза и смятате ли, че днес, може би повече от всякога, имаме нужда от много ясно разбиране на връзката между двете? Да, определено свободата е необходимо условие, за да имаме качествено образование, но също така самото образование е фактор за това едно общество да е свободно. Доста отдавна, от векове назад, достъпът до знания, до информация, възможността да се обменят свободно идеи и да се критикуват е в основата на свободните общества. Така че това, което трябва да направим, ако искаме да пазим свободата в едно общество,
е да пазим, да развиваме образованието, да развиваме средищата на образованието, на науката, тъй като в тях свободната мисъл трябва да може да вирее, трябва да може да се среща с алтернативни мнения и именно в спора да се ражда истината или една от истините, които трябва да са около нас. Ние сме предаване за икономика и финанси и с вас ще обърнем повече внимание на тази тема, най-малкото вие сте декан на стопански факултет. Преди това обаче искам да ми отговорите на един въпрос, който вълнува доста хора, особено от по-младото население, което е объркан от амалгамата на нюанси, исторически, носталгични, в които живеем. Наистина ли образованието днес, университетското да речем, е много по-слабо, отколкото е било преди 30 години? Наистина ли в момента има някаква форма на колабирала система, както твърдят редица анализатори, редица коментатори по-скоро в публичното пространство, за сметка на някакви чудесни резултати в миналото? Всякакви абсолютни сравнения биха били некоректни. Имаме множество разлики между образованието преди, нека го наречем, и образованието сега. Това, което е най-положително като развитие през последните няколко десетилетия, специално за висшето образование, ако говорим, това е свободният достъп до глобалната наука, свободният достъп до глобалните научни и изследователски центрове, възможностите за мобилност навсякъде по света, с засилена роля, разбира се, на мобилността в рамките на Европейския съюз. И бих казал, че ние вървим уверено по този път, макар и не винаги с скоростта, с която е необходимо, и това определено е нещо положително. Може би нещо, което сме загубили през последните десетилетия, това е по-скоро пътя към нас. Ние знаем, че в българското висше образование, в годините назад, през 20 век, втората половина, имало доста чуждестранни студенти. Всъщност ние сме загубили някои от тези традиционни пазари на чуждестранни студенти, които освен, че са били така съществена част от дейността на българските висши училища, също така са били винаги инструмент за външнополитически, външноекономически връзки в много държави. Дали говорим ще вземем... че студенти от Близкия изток. Студенти от Близкия изток, от Африка, от Виетнам, ако щете. В Виетнам скоро имаше посещение на председателя на Народното събрание, който се срещна там с хора, които са завършили в България. И всъщност това е нещо, което и ние като факултет се опитваме да насърчим. Ние го наричаме интернационализация на висшето образование. Да подобрим достъпа на чуждестранни студенти до българско висше образование, което би имало множество ефекти. На първо място би създало и би развило тези връзки, които съществуват или са съществували и преди. На второ място, когато имаме намаляващ брой на завършващите средно образование, всъщност един от начините да решим този въпрос и по естествен път да се оцее кои университети могат да бъдат по-силни и кои не, е да се отвори достъпа до тях за чуждестранни студенти. В момента трябва да отбележим, че въпреки, че и през последните месеци бяха направени промени, които улесняват достъпа. Те ще засилят фундамента на пазарната основа при университетите. Разбира се, да, да. Всъщност в българското висше образование в момента едва около 7% от студентите са чуждестранни граждани. И това е доста по-малко, отколкото дори в страни от Централна и Източна Европа, в които чуждестранните студенти са много по-голям дял. В нашия факултет, например, поради това, че имаме 8 магистърски програми на английски език, една бакалавърска специалност на английски език, при нас около 11-12% от студентите в момента са чуждестранни. Но потенциалът е много по-голям. Около 20-30% е един нормален дял на чуждестранни студенти в едно бизнес училище, да речем. Това не е само цел, само да кажем. Това всъщност създава една международна среда в висшето образование, която е необходима в един глобализиран и многообразен културен свят, в който всеки прави бизнес или се развива в дейностите, които работи. Ако се върнем обаче на българските студенти, нека да ви задам въпрос. Така, започнахме да правим това предаване поради много причини, една от които обаче беше да опитаме да разясняваме сложни икономически и финансови процеси на прости разбираем език, така че нашите зрители да осъзнаят каква огромна част от качеството на живот зависи от развитието на стопанската ситуация в страната. А мнението ни, че има нужда от такъв тип обяснение, идва от факта, по-скоро от моето убеждение, че българите имат проблем със своето икономическо и финансово образование, може би още от началните си ученически години и след това в образованието. Смятате ли, че българските граждани, българските ученици и след това студенти са икономически и финансово грамотни? Имаме ли проблем в тази насока? Само споделям за нашите зрители, че, например, през
последните две години има бум на растящ на бързи кредити, все по-големи проблеми там. Това не говори за определена финансова грамотност. Да, така, определено това е предизвикателство, но малко като клише звучи, но всяко предизвикателство и възможност. Хубаво е, че все повече се обръща внимание на финансовата грамотност от ранното образование, от началното, от средното образование. Виждаме редица добри инициативи, които ние подкрепяме, включително през партньорствата ни с специализираните професионални гимназии по икономика, по предприемачество. Но има още много да се направи. Всъщност трябва да се възпитава финансовата грамотност от най-ранна възраст, защото вече все по-рано започват и младежите да работят. Все повече има необходимост от това да управляват в дигитална среда своите парични потоци. Става все по-популярна темата, свързана с криптовалутите и така нататък. И хубавото е, че тук има редица добри инициативи. Например, Българската финтех асоциация, с която си партнираме, има редица инициативи, свързани с финансова грамотност. Пак казвам, професионалните гимназии с тяхното съдържание. Определено сме в дълг към младото поколение в това отношение, но с целенасочени стъпки, нека кажем, това може да се развие. Аз вярвам, че икономическият начин на мислене, или може го наречем вид икономическа философия, е ключов за успеха на всеки човек. Микроикономиката, която на мен е любима дисциплина и съм преподавал в началото на моята кариера като преподавател, тя дава не универсални обяснения, но дава един подход как да разглеждаме света около нас, избора, който правим във всеки един момент, когато взимаме решения, как управляваме дори времето си, ако щете, и е хубаво повече хора да имат досег до този начин на мислене, икономическия начин на мислене. Като казахте икономическа философия, няма как да не спомена, че нашите редовни зрители знаят ревизия, споделя по-скоро в пропазарни позиции, по-скоро в десния икономически спектър. Затова трябва да ви питам, какво смятате за частните пари в висшето образование? И не питам за частни университети. Питам за този феномен, който наблюдаваме из цяла Западна Европа и отвъд океана, в който едни много богати хора финансират изграждането на зали, на спортни центрове, на библиотеки и така нататък, също правото да получат табелка с името си отгоре върху сградата, така че да останат във вечността. Защо в България никога не се е случило това нещо, като изключим до някъде примера с брати Георгиева, но там е различен. И аз щях да започна с техния пример и особено на днешния празник. Влоги Христо Георгиев и всъщност като предприемач в края на 19 век дават първия и до момента най-голям пример за дарителство за образование в България. Но те не са единствени. Има редица други примери. За съжаление, повече на предприемачи, които са работили и живяли в чужбина и връщат обратно към българското общество, каквито са центровете на Балкански паница, на Канев в Русе и други. Имаме примери, разбира се, и в Софийския университет. В нашия факултет, да речем, се реализираха редица дарения, повече корпоративни обаче, не еднолични от физически лица, да кажем, за развитие на инфраструктурата и работим в тази посока, защото и ние вярваме, че трябва да се ангажира обществото, дали това ще са възпитаници на университета, дали ще са корпоративни лидери, които искат да върнат обратно към обществото нещо от това, което те са получили от своята дейност. И също така имаме и първи пример от началото на тази година на индивидуално дарение за стипендия. 1 000 000 лева дари наш възпитаник на Сдружението на завършилите Стопанския факултет. То тази година отбелязва 20 години от своето създаване. Ние се опитваме да популяризираме тези положителни примери, включително показвайки как такъв тип примери има и в чужбина. Възможно ли? Айде да не е цял университет, определен факултет да се издържа до голяма степен от такъв тип финансиране. Знаем, че големите американски университети, например, нямат почти нищо общо с държавно финансиране. Да, значи то не е само в Щатите. Ако погледнем и в българските частни университети, има такива примери за дарения. Това е единият поток, който със сигурност трябва да бъде подкрепен. И тук сме си говорили с корпоративни дарители по темата за това какво се случва, когато едно дарение постъпи, например, в една публична организация, как то се управлява, т.е. има редица ограничения, например, за това как дарителя може да следи какво се случва с дарението, тъй като има закон за обществени поръчки, който трябва да се спазва при избора на изпълнители, например, за строителство, за мебели и така нататък. Но това, което също е много важно, че ние имаме и неизползван потенциал
от собствени приходи на университетите, от основната им дейност. В момента, например, в Закона за висшето образование има ценови таван на платеното обучение, който обвързва таксите за платено обучение с размера на държавната субсидия. Аз съм съгласен, че платеното обучение трябва да е по-евтино, т.е. не трябва да има кръстосано субсидиране, но защо се поставя таван, например, за международни програми, в които български студенти могат да участват? Ние се борим срещу това нещо като факултет, още повече, че нашия стопанския факултет в рамките на Софийския университет е единствения, в който собствените приходи от платено обучение надвишават тези от субсидията на държавна поръчка. Това е също една тема, от която така доста време вече висшето образование обсъжда разликите в субсидирането на различните професионални направления. Например, един студент по икономика струва в кавички на държавата около 6 пъти по-малко, отколкото един студент по медицина, да кажем. Докато говорим по тези тема, мнението ви на... Вие сте микроекономист, може би темата е малко повече за макро въпрос, но все пак сте икономист. Премахването на таксите за университетските специалности, които студентите плащаха. Много странна идея беше, много бързо беше прокарана. Има съмнение, че беше направено заради идеята за сваляне рязко на инфлацията, тъй като образованието беше в потребителската кошница. Все пак, как се отразява до момента? Влезе ли вече в сила? Въобще, какво смятате за идеята, че държавата може да плати всичко на всички? Без да съм изрично макроекономист, ако това е била целта на тази мярка, то това е по-скоро макроекономическа екзотика. За щастие тази мярка беше отложена, отменена, т.е. в Народното събрание, което в момента приключва своята дейност, по-скоро това няма да се реализира и това беше заявено нееднократно от водещите депутати в Комисията по образование и наука. Но ако трябва като микроекономист да погледна върху тази тема, това, което и Софийския университет за своята официална позиция запита, е всъщност каква е алтернативната цена на тази мярка. Т.е. ако има едни свободни средства за висше образование, те именно през таксите за студенти ли трябва да бъдат реализирани, какъв ще е ефект от това, или може да бъдат направени целенасочени инвестиции. Ако трябва да вляза малко и в другото си амплоа на енергиен икономист, например, през 2022 година бяха реализирани редица приходи от голям износ на електроенергия, но ние не инвестирахме тези приходи обратно в икономиката или в енергетиката, а така образно казано ги изядохме. Против, дори при няколко месеца налагаше да вкарваме бюджета допълнително. Ние ги изядохме през субсидии за потребителите, което, нали, има си своята логика. Въпросът е, че трябва винаги да се гледа алтернативната цена на едно решение. И другото е, че при взимането на това решение, най-вече при неговото обявяване, всъщност висшите училища бяха изненадани, защото такава мярка не беше обсъждана никога. Ние искаме да повдигнем отново въпроса за това, поне като бизнес факултет, че има нереализирани, както споменах и преди малко, допълнителни потенциални приходи, които могат да бъдат използвани за висшето образование. Но другото е, че когато се правят такива мерки, които засягат всички висши училища, те трябва да са по-така инклюзивно обсъдени преди да се случват. Накрая. Нарочно избягвах темата. Тя беше достатъчно обсъждана с последните протести, силно казано, на университетските преподаватели. Но наистина ли недофинансирането на системата е големият проблем на българското образование? Задавам ви въпроса по този начин, защото няма система в тази държава, която да не казва, че не е недофинансирана. Аргумента започва да олеква твърде много, твърде често се случва. Сега има системи, които са недофинансирани и които по-звучно заявяват това в обществото и както сме виждали неведнъж, особено в предизборни периоди, те биват чувани. Не знам дали защото академичната общност е по, как да кажа, обрана в реакциите си обикновено. Понякога тя бива забравена при такива балансирания на бюджетните потоци. Така че момента отдавна е назрял за това да се заяви, че висшето образование трябва да е приоритет, наравно с други водещи приоритети в държавата. Това не е самоцел. Ако разгледаме какви са стартовите заплати в бизнеса, да речем, и как спрямо тях се съпоставят заплатите за академична кариера в икономическо и бизнес образование, множицата е доста голяма. И ако ние искаме да привличаме повече
хора да разглеждат академичната кариера като стартова кариера, което е много важно, защото един професор може да има по-високи доходи чрез проектна работа, чрез консултации и други подобни неща. Един асистент все пак в началото ще разчита основно на заплатата, която получава, преди да може да има допълнителни дейности. И в този смисъл трябва този избор да е наравно с останалите възможности, които имат младите хора. Разбрах ви. Добре, много благодаря. На гости ни беше доцент доктор Атанас Георгиев, декан на Стопанския факултет към Софийския университет Свети Климент Охридски. Опитахме се да разберем основните проблеми на образованието, опитахме се да обсъдим как може да ни помогне най-вече икономическото и финансовото образование за напредъка на страната, за икономически растеж и въобще за просперитета на всички нас. Чухте нещо много важно. Наистина недофинансирането е проблем на българското образование, но отделните факултети и отделните университети имат варианти за допълнително финансиране. Просто трябва да им се помогне, да им се отвори пътя и да се остави да работят. Продължаваме натам. Започваме с нашия преглед на програмите на политическите партии преди парламентарните избори на 9 юни. Започваме с ГЕРБ. И така, време е за дайджест. В следващите няколко предавания до провеждането на парламентарните и европейски избори от нас, този сегмент от нашето предаване ще бъде посветен на предизборните икономически програми на водещите политически партии. Ще спомнем партиите, които според социолозите имат шанс да попаднат в следващият 50-ти парламент на България. Започваме с коалицията ГЕРБ-СДС, част от която е най-голямата партия в последното народно събрание и партията, на която социолозите отреждат водеща роля в сондажите за предстоящия вод – ГЕРБ. Всъщност, програмата на партията все още не е качена на официалния и сайт, но бе представена на официално събитие преди дни. Какво ни каза тя? На първо място, че ГЕРБ-СДС си поставя доста амбициозни цели в икономическо отношение, ако получи властта и то за пълен период от един мандат. Какви са те? Първо, до средата на 2028 година България да настигне по икономически показатели най-добрите икономики на Балканите. Второ, да постигне брутен вътрешен продукт в номинално изражение от 120 милиарда евро. Сегашния е около 100 милиарда евро. Това от своя страна ще доведе до сближаване със средния стандарт на живот в Европейския съюз до 75%. Вметката от нас в момента се движим около 63-64%. И накрая, партията на Борисов обещава увеличение на преките чужди инвестиции с по 20% на година. Или за 4 годишен период на евентуално управление с общо 80%. ГЕРБ обеща още да продължи програмата за саниране, да стимулира соларните инсталации на гражданско ниво. Разбира се, с половин уста се каза, че партията е за продължаване на общата европейска политика по декарбонизация и нисковъглеродна икономика или на практика подкрепа за зелената сделка. Ако се върнем на големите цели в програмата на ГЕРБ, трябва да отбележим, че не става ясно кои са големите икономики на Балканите, които ще настига България в тази програма. Не ни стана ясно и как точно ще постигнем този ръст от 40 милиарда лева ръст на брутния вътрешен продукт. Особено интересно е, че БВП ще расте до този размер, но ако приемем за вярна тезата, че ще се привлича с по 20% повече чужди инвестиции на година, то би трябвало растежът на икономиката и на брутния вътрешен продукт да бъде още по-голям. Малко амбициозно ни изглежда и обещанието за конвергиране до 75% от средните нива на еврозоната до стандарта на живот. Към момента България се доближава с по около 2% на година и то при добро стечение на обстоятелствата и на икономическата конюнктура. Ръст от 12% за 4 години предполага увеличение с по 3% на година, стабилно и без колебание. Не, че не е възможно, но трябва да имаме предвид, че колкото повече се доближаваме до високите нива на европейските държави, толкова по-бавно ще започва да върви конвергенцията, това е икономическа аксиома. В крайна сметка, трябва да кажем, че не виждаме никаква причина заявените намерения да не са изпълнени през всичките почти 12 години на управление, които партия ГЕРБ имаше на разположение. Няма нищо ново, няма нещо, което да показва надграждане, напротив, има повтаряне на стари цели с нови числа. И така, това беше ревизия за днес. С вас ще се видим отново в понеделник в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.